Айде, от Сърбия до Румъния, после ще се върнем тук на нашинското. Така, на кое е нашинското днес? Днес кое е нашинско? Не, днес сме в Румъния, Гала. Ето па си е нашинско. Да. Изпуснахме август месец да ходим отпуските и сега затова ще си минем през кулинарни. румънска жилка, за мен си е нашинско. Така ли? Да. Така че да видя какво ще е. Аз ще ти приготвя едни уникални румънски понички, които се правят с извара, яйце, гриз и брашно. Много интересни, много хубави стават. Те ги се сервират сега вече там с заквасена сметана. Обаче аз ще ги сервирам освен с заквасена сметана и с домашния течен шоколад, който си го правихме ние с сухото мляко. Аз Станислав ви само какво е приготвил. Така, аз днеска така съм по-към месото, така че днес ще приготвя една туканица и също така една мамалига, която така доста добре подхожда с месото. Това е една стара манджа от едното време и хората тогава, когато са разполагали с лук, чушки, свинско месо, пилешко. Това е като нашата яхнийка с доматен сос, само че днес ще я направя по-класическата рецепта румънска, която е с лук. Имаме тук пушен бекон и най-вече искам да кажа, че тук ще приготвя тази манджичка с мас. Нали? Което дава маста, наистина така предава съвсем друг аромат на самото ястие. Започвам първо с запържването на самия лук, защото той лукът трябва да се карамелизира много добре. Нали? След това ето е така, ще добавим и бяло вино, чесън, въобще всякакви подправки. А тук за тази мамалига, аз четох, че по принцип класическата рецепта се приготвя с вода, но пък аз винаги така си избирам да си добавям нещо от себе си. Имаме вас, разбира се, но иначе наистина е с вода. Аз го приготвям с малко така с мляко, 50 на 50, мляко и вода. Тук млякото трябва да се да достигне температура почти кипене. След това махаме от котлона и добавяме постепенно царевичното брашно. След това, след като вече започне да сгъсява, добавяме и кравето масло за по-голям аромат и така по-нежна текстура. И също така в тази рецепта съм включил така по-ароматно сирене и съм взел овче или може да използвате козе сирене, краве сирене, но аз използвам по-високо така силно ароматните сирена, за да предам допълнителен вкус. Светле, аз докато така млякото изчаквам да вдигне своя температура, можеш да покажеш и тези. Мога да ти покажа и ти с огромно внимание сладкарио. Виж сега само как се правят румънските понички. Имаме извара, която много хубаво си я разбиваме. Към нея съм добавила ванилия, яйце, ни трябва бак-пулвер и тук съм си премерила гриз, 200 супени лъжици и 5 брашно. Добавяме ето тук. Малко повече брашно съм си отделила, за всеки случай после, ако ми потрябва. Да. Разбъркваме много хубаво и се получава едно доста, бих казала, меко, но стабилно тесто, което много лесно може да оформим след това на нашите понички. Ето така разбиваме, разбъркваме хубаво и сега изчистваме си бъркалката. Ще ги месиш? Много малко, Гала. Само трябва да си дооформя тестото, както се казва, да го събера. Ето така. Хоп. Щом получиме тази консистенция, на мен най-много ми прилича на такова много меко сирене, когато правим трюфелови сиренца. Ето на тази консистенция мисля, че най-добре може да се определи. Сега, ето така, правим си едно топче, което топче постепенно започваме да притискаме. Хоп, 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 притискаме го така и в средата правим една дупчица. Ето, виждаш ли? Тя ще остане ли? Но това е по-лесно да го направите с намаслени ръце, за да си го оформите малко по-хубаво. Няма ли се затвори тая дупчица после? Ами, затваря се, да. Съвсем малко се затваря, но все пак си остава малко. И сега, в сгорещена мазнина. В сгорещена мазнина поставяме го. И тук е важно, сега виж как тръгва веднага се пържи, отдолу да го побутнеш. Да не залепне. Да не залепне и да изплува веднага на повърхността. Супер. Около 3 минутки от тази страна обръщаме, ето така ги пържим до златисто. И тук съм си приготвила още малко. Видя ли? Супер изглеждат. Аз още в началото, докато ги приготвяше, така мога да си призная, че си хапнах няколко. Въпреки диетата ми. Така, вече тук месото почти се е запечатало и тук наливаме бялото вино, за да може така да придаде един лек кисел
вкус и приятен аромат от самите гроздови семена. Мамалигата ври това мляко, какво правим сега? Гала, супер си. За малко да пропушиме тук с това мляко. Ще е хубаво, аз обичам така, да има екшън в кухня. Да. Сега започваме така постепенно да слагаме лъжица по лъжица. Айде, супер си. Лъжица по лъжица, защото трябва тук да се бърка постоянно, за да не се получат бучки от самото царевично брашно. Да те видя. Мамалигата, както се казва. Аз между другото, знаеш, Гала, днес за първи път опитах точно тази мамалига. Аз преди не съм си опитвал, но пък иначе доста е приятно. И все пак си е царевично брашенце. Но не е гриса, е брашно, така ли? Да. То не трябва ли да поври после, да сте мисля? Ще си поври малко, да. Просто идеята е тук вече малко е така да ги посмесим самите съставки. Слагам ли? Да, още една. Виж какво, то между другото става като консистенция на малко по-рядко картофено пюренце. Да, защото като повриш се сгъсти още. Да. Така, бъркаме добре и аз задължително ще му добавя солчица, така за вкус, разбира се. И кравето масло. Може да сложите и повече, аз обичам така като един ароматничко да си. Френски готвач да има повече масло. Ето е така, бъркаме си добре. И това ще ни бъде основата за свинското. Така, искам само да кажа нещо, че тук това свинско малко по-бавно се приготвя, тъй като идеята на самия лук трябва да се карамелизира и месото да се запечата много хубаво така до златисто. Аз обаче съм приготвил ето вече тук, нали, да не чакат нашите зрители Гала, нали, как изглежда, но ето по този начин, Добре, това сирене няма ли го сложиш? Сега го слагаме, само да доразбъркаме добре. Вече след като сте разбъркали добре, докато няма буци, тук на ситно ренде си настръгваме това сиренце, Може да използвате и също пармезан, зависи кой какви предложения, нали? Може да... Ето така. Например, Гала, ако питам Юлката, той би си го направил с пармезан, защото той сутрин това се закусва. Сега правиш румънска рецепта. Сега правим румънска рецепта, точно така. Така, ето ние сме готови с нашата... Я светле да не падне. Ти докато си поемеш въздуха, за да си покажа и течния шоколад, който е този... Толкова любим. Да. Вижте, 250 грама сухо мляко, какаото, 2 супени лъжици, аз използвам по-тъмното какао, съм си го сложила тук. Тук имам водата, захарта и маслото, които ги затоплям. Сега, вода беше ли? Аз съм забравила. Вода с вода се прави, вода, масло и захарта. Сега, това е важното, да си го пресеете хубаво, за да не става на бучки. Другото нещо, което е да го наливате малко постепенно, или не? Да, постепенно да го наливате и ето така да стяга. Сега, когато го сипеме, аз сега ще го изсипя, ето по този начин, защото искам да покажа, и го разбъркаме, той става доста течен. Сега ще поеме. Малко ще стегнат масло, другите неща и ще стане... Точно така. Колкото трябва течен. Важното е да го разбиете хубаво. И ли го разбивате с тел, което е по-трудният вариант за мене. И прегоминавате през цетка, или сега вече имаме пасатор и много хубаво го разбивате с пасатор и трябва да го оставим в хладилника да стегне. Иначе в противен случай, ето така, те остава сухото мляко. С пасатор си става идеално. Да, с пасатор става. Да се мъчат хората. Поничката ми само да взема. Става най-добре. И аз какво правя? Слагам го. Гледайте. Слагам го ето така в тавичка, защото по-лесно изстива, особено когато сега съм го направила сутринта. На този му трябва още малко да стегне, но... Не, идеален е. Вижте как става. И сега тези понички, аз съм ги потопила. Не може да не дойде. Сети се за течен шоколад, който си правихме едно време. Да. О, искам и аз една. Аз правих такъв правих скоро на Дария и казах, че е най-хубавият течен шоколад, който е ял. Си искат течен шоколад, хора. Погледнете. Добре, трябва да кажем чао на зрителите ни. Аз ще първо от основното и после към десерта. Юле?